Eeny, meeny, miny, mo. Catch a bad chick by her toe. If she holler, if she holler, let her go. She's indecisive. She can't decide. She keeps on looking from left to right. Girl, come a bit closer. Look in my eyes. Searching it so wrong. I miss the ride. Вие, Венцислав Яворов Белчински, съгласни ли сте да сключите граждански брак с богиня Рае Залатаи? Да. Вие, богиня Рае Залатаи, съгласни ли сте да сключите граждански брак с Венцислав Яворов Белчински? Имате ли да казвате нещо? Но склонността не може да се говори. И това е така, защото тук насетне вие нямате думата. Признаци! При всички положения ще имаме признаци!